Здрасти. Здрасти. Как се казваш? Казвам се сам, но не мога да казвам аз съм сам, защото хора ми казват и аз съм също сам. Добре. Сам откъде си? Аз съм от Щатите. А на колко години си? Аз съм на 16 години. Добре. А от колко време учиш български език? Уча от 3 седмици. Само от 3 седмици. А защо учиш български език? Аз съм малко българин и искам да говоря моят език. Мгм. А, Имаш ли любима българска дума вече? Ам, Моята любим дума е много или всичко. Добре. А, Има ли българска песен, която знаеш? Знам само Ах, морето, защото баба и дядо ми слушат винаги тази песен. Добре. Харесваш ли я? Добре. Какво ти харесва в часовете в Берлиц? Много обичам тетрадката и учебника, защото те са много умни и има много неща вътре, които са интересни и нови. Мгм. А, Харесва ли ти да говориш български? Харесвам да говоря български, но не мога много добре. Още учиш. Да. Добре. А, Твоите приятели от щатите чували ли са за България? Може би, но не мисля. М, ще им разкажеш ли нещо? Не. Не. Добре. А, Коя ти е любимата българска храна? Много обичам скара и палачинки и макици. О! Добре. Ам, Какво интересно научи за България, откакто си тук? Уча много неща. Най-интересно беше... Не знам. Нещо, което ти е направило впечатление. Да. Има ли нещо, което не си очаквал да видиш тук? I didn't understand that. Okay. That's so complicated, don't worry. Ам, Тук ходиш на тенис, играеш тенис. Да. Да. Има ли дума, която научи твоя треньор? That I say to him or that he says to me? That he is saying to you. Не, по-лекичко, по-бавно. По-бавно, по-лекичко, по-бързо. Айде. Айде. Добре. Сам, благодаря ти. Благодаря ви.